Много спомени нахлуват. Много. Свързани с един определен филм. Всичко е любов. Като влязох по улицата и изведнъж всичко почна да ми напомня подробности, детайли, които аз смятах, че вече съм забравила. Но се оказа, че не е така. Имаше специални няколко дни снимки за секс-маратона, така наречената сцена. Такива работи си спомням. След като си сложихме костюмите, направиха ни грим. Шаралиев беше донесъл една малка бутилчица уиски. Та ни станало приятно и не знам какво. И ние толкова сме били напрегнати ни двамата с Иван, че като отпихме по една глътка, леко се замаяхме и почти задрямахме. И те видяха, че работата въобще не върви. Качиха ни в една кола и ни заведоха да си вървим по домовете. И на другия ден всичко започна от начало. Събери историята на българското кино. Открий 100 култови сцени, снимани в София. Разбери повече на kodkino.com.